Как изглеждат българо-руските отношения? След срещата Борисов-Медведев говори заместник външният министър Георг Георгиев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте. Какви са изводите от срещата между Борисов и Медведев? Изводът е, че търсенето на ползотворно равнопоставено сътрудничество продължава. Това, че ние имаме набелязани стратегически интереси, които преследваме, методика по която го правим и начин по който го правим. Изводът категорично може да бъде описан в няколко изречения с това, че България много правилно е набелязала местата, в които би могла да се кооперира с Руската федерация и определено енергетиката е едно такова важно, приоритетно, ключово направление, в което България инвестира изключително много в последните години. И това е не просто на думи, а това е посредством много целенасочена програма, която правителството разработва в тази насока. Чухме готовността Росатом да се включи в АЕЦ Белене. Знаете, до процедурата, касаеща АЕЦ Белене, са допуснати и се целеше да влезнат максимално много инвеститори, максимално много компании да бъдат въвлечени в това да се намери. Точно така, в това да се намери стратегически инвеститор. Разбира се, Руската федерация бе добре дошла също така да се включи. Мисля, че в средата на август ще бъде крайният срок, в който да бъдат 19, точно така, в който да бъдат подадени окончателно офертите. И оттам нататък вече по целесъобразност и по икономическа дълновидност да се отберат тези, които са в най-голяма полза и, разбира се, такава, която да е взаимоизгодна. Винаги, когато говорим за енергетика, за отношенията с Русия, руската страна обаче поставя въпроса ми санкциите. Санкциите са следствие... Какво може да направи България, да наложи вето и така нататък? Това е, винаги се поставя този въпрос. Санкциите са вследствие на точно конкретна, определена причина и това е незаконното анексиране на Крим. България в това отношение никога не е правила изключение от своите европейски партньори. Знаете, че това е политика на Европейския съюз и ние като солидарен член в Европейския съюз сме следвали тази политика. Но това не означава, че тогава, когато има сфери, в които би могло да се търси взаимодействие, то не би могло да бъде намирано. Както и каза руската страна, трябва тези взаимоотношения между България и Русия да вървят напред. Разбира се, винаги сме заставали за тази позиция, но винаги сме казвали, че тези взаимоотношения трябва да бъдат водени от равнопоставеността и от равноправието. Тоест, двете страни да бъдат разглеждани като равнопоставени партньори. Партньори, които търсят своята изгода, защитават своя интерес, правят го с методите и способите на международното право, правилата и начина по който функционират и европейските институции в нашия случай. Защото България тогава, когато е говорила, например, за енергетика, да кажем, винаги се е съобразявала с правилата в Европейския съюз и много стриктно е следвала тази линия. Господин Георгиев, когато говорим обаче за Япония, какво да очакваме от там? Премиерът каза износ. В пъти по-голям. Борим се за това. Изключително добри приятелски, партньорски взаимоотношения имаме с Япония. Немалко са инвестициите от японска страна, които са реализирани в България. Разбира се, държава, която се явява една от водещите икономики в света, представлява и интерес за нас за това да задълбочаваме сътрудничеството си в сфери като високите технологии, като автомобилостроенето. Вече в България функционират няколко завода на японски компании, които осигуряват хиляди работни места, а пък в Япония България е популярна с хранително-вкусовата си промишленост, с фармацевтичната промишленост, с, разбира се, розовото масло, с етеричните масла, с млечните продукти. В Япония, в момента, в който кажете, че сте българин, веднага изниква киселото мляко, изникват продуктите, които са правени от мляко по принцип. Така че това са едни запазени емблеми, в които ние можем да инвестираме допълнително. България като туристическа, като културна дестинация, много добре популярен е факта, че ние сме изключително древна цивилизация, стар народ, държава, в която могат да бъдат видяни много неща, неща, които представляват интерес за японските туристи. Какъв знак е? В това отношение също имаме интерес да работим. Посещението след 12 годишна пауза от японски външен министър. Това е поредното доказателство, че България става все по-видима на международната сцена. Имиджа на България, начина по който ние реализираме себе си в международните отношения,
показват, че тази стратегия на правителството за инвестиции в международните отношения, за това България с все по-добра репутация да се ползва в очите на едни от най-големите международни партньори, е тенденция, която се задълбочава във времето. И това е просто едно поредно високо посещение, което се реализира в България благодарение на водената от правителството на господин Борисов политика и от това, че ние поддържаме много добри политически контакти, включително на ниво външни министри с държави като Япония. Какви резултати обаче може да очакваме, защото чухме, както вие казахте, автомобил строен, искаме директна връзка София-Токио, например, да има и това въпрос, който се постави от много време. Това е начинът, по който ние можем да вървим в посока за задълбочаване на тези търговско-икономически взаимоотношения. Разбира се, тогава, когато има директни самолетни линии, тогава, когато е опосредствана връзката между държавите, тогава, когато държавите и техните народи получават представа едни за други. Това е начинът, по който най-плътно и най-добре могат да бъдат запълнени нишите, в които ние искаме да работим. Тогава, когато японските инвеститори се уверят в това, че в България има един изключително добър бизнес, политически, финансов, инвестиционен климат, а това става най-добре тогава, когато и политически е трасиран пътя, можем да очакваме тук да идват и големи компании, които да разгръщат своите производства. Очакваме и датата на посещението на Борисов, нали? И за това се заговори в Япония. Разбира се, много бихме се радвали. Най-високото политическо ниво е това, което наистина прави такива взаимоотношения видими. Така както днес в България бе външния министър Таро Коно на Япония, но така също и визити, които от наша страна могат да бъдат реализирани. Вие споменахте... Но нека не забравяме, че японският премиер Шиндзо Абе бе в България неотдавна. Така че това е още едно потвърждение за сериозността, с която ние гледаме на тези взаимоотношения. Това е един път, който трябва да се извърви. Обаче споменахте преди малко нещо много ключово, за да инвестират японските инвеститори в България, трябва да има, грубо казано, една предвидима среда. Затова те да си кажат, има смисъл от това да се инвестират тук, защото се борим ето за един завод за автомобилостроене и от страна на Япония. Ами, всичко това е абсолютно реализиращо се, благодарение на политиката, която правителството води. Само преди няколко дни излезнаха поредните статистики, които показаха както ръста на българския износ, около 30 милиарда, безпрецедентен по размер до момента, но така също нека не забравяме и ръста на средномесечната работна заплата, която стигна почти 1300 лева. Това е с около 12% повече в сравнение с миналата година. Всичко това демонстрира именно, че финансовата, икономическата, инвестиционната политика, която правителството води, гарантираща се чрез политическа и финансова стабилност, са в правилната посока на развитие. Това е нещото, което привлича инвеститорите. България стои изключително добре на терена на международната политика, също така и в регионален план. Онези действия, които ние предприехме като държава, допринасяща за стабилността, включително на Европейския съюз, са изключително високо ценени от нашите партньори и това също ни прави много конкурентно способни тогава, когато говорим за привличането на инвеститорите. Не, отново се заговори за развитието на региона, Западните Балкани. Разбира се, това е тема, в която ние ще продължим да работим, това е тема, в която ние ще продължим да бъдем активни, защото тя е, и много пъти сме го казвали, тя е важна не само за нас тук. Темата за евроинтеграцията на Западните Балкани, която виждате, последователно се развива, включително с това, че до края на годината очакваме Република Северна Македония официално да стане член на НАТО, да започнат преговорите за присъединяване към Европейския съюз. Демонстрира, че наистина това, което България започне като нелека и не много популярна задача по време на своето председателство на Съвета на Европейския съюз, и към ден днешен се поддържа и то от всички държави членки на Съюза. Трябва ли да имаме, ако отворим тази скоби, миналият път говорихме с вас, така политика, която към Република Северна Македония да бъде по-строга, ако щете дори, по-взискателна, да не позволяваме да се премине тънката червена линия? Взискателно до степента, в която трябва да бъде в конкретния случай с Република Северна Македония обслужван договор за приятелство и добросъседство с всички негови клаузи, разбира се. Това, че България и Република Северна Македония в последните години изградиха много силно приятелство, също. Това, че България обаче няма да отстъпи от свои изконни интереси и истини, които отстоява, също е факт. Но ние наистина се надяваме, че тогава, когато комуникираме с партньори, но и с приятели, ще получаваме едно взаимно доверие и разбиране, защото то е в основата на всичко друго, което искаме да правим. Нали държим ключа именно към за НАТО, Европейския съюз?
Не, нека не говорим просто за ключови условия, защото понякога може би това да изглежда все едно, ние се опитваме да извиваме ръце или пък да поставяме ултиматум или нещо такова. Аз именно поради тази причина започнах с договор. Защото това е една правна база, върху която и двете страни се споразумели да изпълняват определени условия. Тогава, когато ги изпълняват, ще бъдат съответно и реализирани целите, които са поставени с тези договорености, които са постигнали между страните. Така че, нека просто бъдем последователни в действията си, нека се уважаваме, което е най-важното, защото добре знаем, че доброто взаимоотношение между съседите е и гаранция за това един регион да се развива стабилно. За да затворим тази скоба, свързана с Република Северна Македония, анекс необходим ли е този договор, каквото искат от Атака? И президента договора, искаше, ако помните, преди време. Договора не мисля, че чак толкова отдавна бе подписан. Много ясно разписани са клаузите, които съществуват в него. Всеки е свободен, разбира се, да интерпретира, да предлага, особено когато е на висотата на дадена институция. Но не бива едно такова позитивно развитие на взаимоотношенията между две държави да става заложник на някакви политически интриги. И да се върнем от посещението от днес. Може ли това, което най-много хареса на външният министър, IT специалистите ни, размяна на IT специалисти, което говорим за инвестиции, да очакваме ли? Българските IT специалисти и изобщо българите, които са заети в сферата на високите технологии, са изключително високо ценени. Аз не се съмнявам, че има държава, която не би желала да се ползва от капацитета на българските IT специалисти. Всяка инвестиция, защото едни такива размени, обмени, те имат за цел именно да инвестират и в капацитета на тези хора, винаги са добре дошли. С Япония имаме много добро сътрудничество в сферата на образованието и науката. Има факултети по българистика, които са в университети в Япония, така че определено имат традиции в тази насока. Есента, бизнес форум в Токио с участието на българската страна. Какво да очакваме там? Да очакваме български компании, които да представят своите брандове, да направят подходящите контакти, комуникация със свои партньори, така, защото, както започнахме с това, България също би могла да бъде инвеститор, държава, която да изнася към Япония. Вече подчертах много добре популярни, много добре познати продукти, с които България може да се представи в Япония. Виното също така, винопроизводство не бива да бъде пропускано. Разбира се. Така че наистина определено България може да представи един много добър търговски продукт в Япония. Господин Георгиев, на прага на местните избори, каква е кондицията на ГЕРБ? Предвид кризите, с хакването на НАПЕТО, преди малко говорихме с вас за IT специалисти, чумата по свинете. Това са едни явления, които не биха могли да бъдат тълкувани като нещо уникално, невиждано, нечувано. Ето само преди няколко часа се обяви, че в съседна на нас държава също има открити огнища на африканска чума. Хакерските атаки, нещо, което се случва навсякъде, в всякакви институции, във всякакви държави, дори и такива, които ние сме свикнали да разглеждаме като най-високо технологично развитите. Това не би могло да повлияе по никакъв начин на кондицията или пък не бива да бъде използвано за някакъв тип политическа интрига. А питам ви сега, използвано ли е? За политическа интрига или яхнато ли от страна на левицата и така? Струва ми се, че в известна степен да. Струва ми се, че в известна степен истерията, която се създава около определени явления, не подпомага това политическия диалог в държавата да се случва по най-добрия възможен начин. Ако говорим за кондиция, политическа партия ГЕРБ е в добра кондиция, независимо от това дали предстоят избори или не. Защото това партията мандатоносител да бъде в кондиция, както сама казахте, означава да изпълнява отговорността, която има пред обществото. А политическа партия ГЕРБ всички тези години на своето съществуване е правила именно това. Именно поради тази причина ние никога не сме се притеснявали да се изправим пред предизвикателства или пък да се справим с проблеми или пък да ги назоваваме. Защото това да бягаш от един проблем или да се криеш от него е именно функция на това да не го осъзнаваш. А ние винаги сме казвали, че да, има още много теми, в които трябва да се инвестира, много въпроси, по които трябва да се работи. Но не бива да бъде отричано и онова, което се взима като мерки, които са полезни за държавата. Срива ли се обаче доверието в обществото, политическият елит? Именно с такива кризи. Как хората ще излязат да гласуват предвид всичко, което се случва? Мисля, че мерките, които държавата предприе и по така цитираните
проблеми, с които се сблъскваме, са изключително адекватни и те се разбират. Разбира се тяхната полезност, разбира се нуждата от това, дори понякога дадено действие да е болезнено за обекта, върху който се прилага, то да бъде направено. Но това дали се срива доверието, най-добре се вижда по време на избори. Последните избори, които отминаха за членове на Европейския парламент, показаха, че доверието към политическа партия ГЕРБ не е изчерпано, нито пък доверието към правителството. И това мисля, че именно вследствие на факта, че тогава, когато поставим на една своеобразна везна онова, което все още трябва да бъде донаправено с онова, което е направено, очевидно дисбаланса е в полза на полезните неща, които вече са свършени. Вървят номинациите? Да, мисля, че дори скоро трябва вече да приключват. София, там всички казват, социологически проучвания, че битката ще бъде най-голяма. Как ГЕРБ ще си задържи столицата? Вече 10 поредни години ГЕРБ е водеща сила в столицата и това е базирано именно на реални, на видими резултати. Това са неща, които ние всеки ден имаме допир с тях, всеки ден ги ползваме, всеки ден усещаме тяхната полезност. Мисля, че онова, което бе започнато от господин Борисов във времето, когато той бе кмет и продължено от госпожа Фандъкова до настоящия момент, е именно един европейски град, един град, който до неузнаваемост преобрази своя облик, защото хора, които са били в София преди няколко години, които се връщат сега, или пък такива, които дори живеят в други държави, но се връщат на някаква регулярна база, забелязват как града еволюира непрестанно. Да, разбира се, има още места, в които ние трябва да работим. Още усилия трябва да положим, но нека не забравяме, че все пак София е град с 2 милиона население. София е един средно голям европейски бюджет. Точно така, София е един средно голям европейски град, една средно голяма европейска столица. Така че много от нещата трябва да си спомним и от каква база стартираха. Защото във времето, когато господин Борисов завари метрото, например, защото това е нещо, което има много така съществена обществена полза, метрото беше с една трета линия. В момента правим третата вече линия. Която би следвало да стане готова края на годината. Точно така. Така че това са неща, които изискват и време, и усилия, и не бива да се пренебрегва от хора, които тепърва се захващат по някакъв начин с политическия процес и си мислят, че сякаш всичко става с магическа пръчка и пада от някъде, просто защото ти си пожелал така да стане. Не. Преценява ли се ГЕРБ от такъв кандидат като Майя Манолова, например? Защото ето казваме 30 години, София е синя. Но това би могло да е почервени. ГЕРБ не се притеснява от никакъв кандидат, а най-малко се притеснява от популизъм. Популизъм е нещото, което мисля много добре вече започна да се улави от българите. Има изграден инстинкт, има изградено усещане към онова, кое е възможно да се направи и онова, кое просто се говори, за да се облече така в някаква красива опаковка. Това са две съвсем различни неща. Реалността от пожеланията, мисля, че българите вече можем много добре да ги различаваме. А не се ли връзват именно българите по популизма и това не го ли доказаха години наред? Има послания, които са много, как да кажа, много, много вкусни, наистина. Те изглеждат много добре, много, много хубаво, дори сигурно би било, ако успеят да се реализират. Но ние трябва да си даваме сметка какъв е пътя за това нещо да стане. Трябва да си даваме сметка дали пък тези, които обещават дадени неща, не са имали възможността назад във времето да показват едно друго лице, малко различно от това, което в момента така на абсолютно изчистени, независими, ембаципирани от всякакви политически интриги и игри демонстрират. Това също е един аспект, който не бива да се подценява. Очакваме ли сега за местния вод Борисов, образно казано, да хване пак кормилото? Господин Борисов винаги е бил много наясно с политиката, която трябва да бъде водена, така че тя да достига най-добре до българските граждани. Това се видя и на европейските избори, ако говорим за някакво непосредствено явление, но това се наблюдава и в последните 10 години, в които правителствата на ГЕРБ, вече три исторически за страната не сме имали премиер, повторил мандата си три пъти, това е възоснова на доверие. Това е възоснова на умението да реагираш на това, което твоите избиратели очакват и на това, разбира се, защитаваш тяхните интереси. Това ще търсите и на местния вод. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Георг Георгиев, заместник външен министър пред Деня Тунер.